Всичко ще се анализира постепенно. Намирам, че моментът не е да се стига до заключения, до дълбоки как да кажа, изводи от всичко това. Вие очаквате ли този резултат? Не го очаквах, но най-накрая каква е причината? Каква е причината? Основната, тази, която наистина ще анализирате, но поне една причина. Те първа ще трябва да се анализира. Мисля ли, че вашите партньори имат някаква вина за резултата, който вие получихте? Партньори не бих казал, но може би тройната коалиция, защото политиката и у нас мисля, че често се вижда, хората търсят новото. Ако сега трябваше да решавате, щяхте ли да излезете по-рано от правителството, след еврочленството, за да се дистанцирате от тройната коалиция още тогава? Аз не съм човек, който се дистанцира с някакъв интерес. Гледам с някакво хода напред и един нещо видите, че по 20 на 30 години ще отседи какво се направи и как се постъпи. Но, казвам ви, 20 или 30 години. А вие за вас имате ли, господин за НДСВ? Моля? От тук нататък за къде? Сега ли искате да ви отговоря?